Эй, голову на рубе! Голову на рубе! Я лечу, как викинг, 20 хиляди чувака! Приемку за репетицию. Да чуя как викинг, 20 хиляди чувака сега! Чувствам се като Лили Иванова на сцената. Последните години Видинският панаир събираше стотици хиляди хора на чалга, концерти на юго и български звезди. Пандемията от коронавирус обаче постави под съмнение сигурността на региона. Направихме един анализ за предстоящите събития. Ако евентуално това се случат, ще има струпване на доста огромен брой хора на тези зборови панаири. Съответно и възможността за, не дай си Боже, за ново заразяване е много голяма. Ето защо за първи път от години панаирите на територията на цялата област няма да се проведат. Община Видин е в готовност да проведе Видинския панаир. Има и желанието, има и ресурса, но предвид удължаването на епидемичната обстановка, за нас е най-важно здравето на хората, най-важно е здравето на гостите на града и не искаме да сме причина да се създава възможности за разпространение на COVID-19. Искам да чуя аплодисментите за кмета, за общината, за хората, които се грижат. Въпреки анализите обаче, някои общини през вчерашния ден обявиха, че панаири ще има. Като община Кула, която съобщи, че търговците в рамките на Кулския панаир няма да плащат за места. Изрично подчертавам, че за Кулския панаир няма да се проведе. Защото те обикновено не са разбрали, че законите важат и за Кула. И за градец събора няма да се проведе. Въпреки пандемията, обаче повечето летни фестивали остават. Още тази събота край крепостта Баба Вида ще започне поредното издание на ретро в мобилния апарат, където се очакват стотици посетители. Също толкова тинейджери се очакват и идната седмица, когато във Видин ще се изявят Павел и Венци Венц. На последния концерт на младите поп-идоли присъстваха над 7000 души.